Здравейте, приятели! Аз съм Васко. Намираме се в моята овощна градинка. Ето ги дръвчетата, вече засадени, наторени, прекопани, с първа резидба. Сложих им и мрежа, защото се оказа, че имаме и зайци. Тук това са 4 сорта сини сливи. Ето тук пламкот, тусун. От тях, като ги резнах, си взех калеми и съответно върху сини сливи ги присадих. Сложил съм пликчета, защото се очаква тия дни да паднат пак под минус. Под нулата температурата. Малко се задъхвам, че 3 дена ми се стопиха лагерите. Ето нагоре ябълките. Няма ги обикалям една по една. Това са жълтото, са ябълки и круши. Старите дръвчета също прекопани, наторени. Направих резидба. Варосани са. Изчегъртах старата вар и поставих нова. Слагам вар, син камък за дезинфекция. Ето тук другите сини сливи, старите. Стенлей, сорт Стенлей. Утре сутринта, ако позволява времето, остава само да ги напръскам и да изчиста тия клони. Трябва да ги изгоря, обаче днес не ми остана време. Тук отсам почва ето тази редичка. Имам и загуби. 5 черешки не са се хванали. Това са черешите. Това е сорт Сумит. Тук тези, които не са варосани, са завадена. Есента ще ги смена с други. Това е сорт Бинг. И тук първата редичка сорт Ван. И ако работа падна, няма да си крива душата, направо копане, рязане. Сега не съм най-големия специалист в резидбата, но гледам да просветлявам короната. Тая съм я направил етажна и тези младите ще бъдат етажна. Ще има череши, много цветни пъпки, плодни пъпки има. Утре по план трябва да ги напръскам, ако позволява времето.
Ето това в далечината е един вишнап М15. И така, приятели, ето сега ще ви покажа вече ето една череша Ван. Беше готова да умре, спасих я миналата година. Ето как се е получило. Тук е присадката. Това съм мъшарисал бяла череша. Ето тук как се е вдървесило вече. Калемче с резидба. Тази череша цялата ще направя бяла. Тук са крушите, Пас Красан, Абат Фател, Кармен, доктор Жул Гуил. Тук почват ябълките ми. Грени Смит, Ред Лов. Това е Ред Чиф, обаче то е едно от това и ето това са пострадалите от зайците. Тук на едно дръвче искам пак да ви покажа. Метода е под кора тук на ябълка, която също си беше тръгнала. Тя е много стара. Ето вижте какво става. Това целият клон трябва да се махне. Макар че ето тук си присадил круша. Докато е читав, ще го съкрата до тук. Това да отпадне. Ето това е Ред Лов на 3 години. Миналата година имаше плод. От нея на тази ябълка съм присадил. Чакайте да застана така да се види добре. На подобрена купулация от нея. Ето и тук. Тук е под кора. То даже вече така е сраснало, не си личи къде е било. Ето тук на подобрена купулация. И тук вече се е ето под кора. Стари дръвчета по наследство ги облагородявам с ценни сортове, които са вкусни, да може децата да дойдат и да си отхапнат някой плод. Ето тук ще ви покажа също една ябълка под кора. Ще има бая плод на това клонче, ето ги плодните пъпки. Ето тук е на подобрена купулация, също с доста плодни пъпки. На нея съм сложил нови калеми. Ето тук на подобрена.
Защото сега е 15 февруари и позволява присаждане на подобрена популация на разцеп. Ето тук на една дюля съм присадил крушка Уилямс, пак на подобрена. Ето половината дюля ще стане круша. Дори ето тук вече имаме, това е от миналата година, има плодни пъпки. Може да проверя тази година да остава едно плодче, да видя какъв, дали е същия сорт. Защото това ми е подарък, калемче, да не се окаже, че са ме финтирали. Еми, приятели, това е моята овощна градинка. След 3 дни яко работа, това е резултата. Бях обещал да ви покажа какво се е получило. Довиждане от мен, до чуване и до скоро, приятели. Чао!